Здравейте, везни! Добре дошли в канала. В това видео може да гледате вашата седмична таропрогноза за периода 6 до 12 юли 2026 година и ако желаете лична консултация, може да се свържете с мен на имейла, който виждате на вашите екрани, или да си закупите директно от линка, който може да намерите в описанието на това видео. Започваме с прочита за седмицата. И основната ваша карта, това е асо мечове, под влияние на кралица чаши и тройка пентакли. Така. Студената истина, аз не знам точно как да го нарека, но през тази седмица ще достигнете до сериозно заключение. Което заключение, даже не знам откъде да започна, което заключение всъщност ще направи определени партньорства, приятелства и контакти нежелани. На практика всичко ще започне, поне според тези карти, от критики. Ще започват да ви критикуват за начина, по който се справяте в работата, начина, по който се държите, начина, по който преследвате целите си, например, начина, по който се обличате. Въобще могат да започват да ви критикуват за различни неща, в зависимост от това къде ще се прояви тази енергия в вашия живот, но критиката ще бъде много агресивна и в даден момент ще си дадете сметка, че всъщност тази критика е безпочвена и освен това не само не ви помага, бивайки конструктивна такава, но и ви вреди. И на практика тук заключението ще е, че повече с този човек, с тези хора или с тази организация няма какво да си кажете и те не само, пак казвам, не ви помагат за да се развивате в живота, а ви вредят. Например, секта би било една такава организация, както и тип организация, която е на основната й функция е да се облагодетелства от ресурсите на нейните членове, под претекст, че в крайна сметка те ви помагат, като ви харчат парите или като ви оползотворяват времето вместо вас, на практика ви използват ресурсите и тук ще се получи едно освобождаване, като под влияние на асото мечове най-вероятно няма да е, агресивно такова, просто ще се проведат едни открити, широкомащабни разговори с човека, с когото искате да си разделите пътя или да тръгнете в различни направления с ръководителя на организацията или шефа на фирмата, с който просто искате да прекратите взаимоотношения, тъй като вече те няма с какво да допринесат за стабилността и финансовото развитие, материалното развитие, това, което исках да кажа, на вашия живот. Въпреки, че осъзнавайки, че това нещо, тази раздяла, която ще се постигне през седмицата, е благоприятна за вас и е нещо хубаво за вашия живот, все пак няма да се чувствате много добре, може би защото имате сантиментална привързаност към тези хора, може би защото в шива и яд, че сте си загубили толкова време с тях, може би някой от вас ще ги е яд, че са били толкова наивни. Причината ще бъде различна, но точно там много близък до вас човек, тук го виждаме това на кралицата чаши, която влияе на асото мечове, близък човек до вас ще ви изнерви допълнително, опитвайки се да ви вдъхне кураж в дадената ситуация, като мога да го прилича с ситуацията на това, примерно да ви изгори къщата и всеки да ви казва, че нещата ще се оправят или да си загубите спестяванията в някаква схема или банката да фалира, в която ги държите и всички да ви обясняват как всичко ще е наред и нещата ще се оправят, а на практика това, което си градил цял живот или имаш чувство, че си градил цял живот и не можеш да се справиш без него, вече го
вече го няма. И така този човек ще се опита да ви насъди в съзнанието, че всъщност плановете за вашия живот не са се променили, всичко ще бъде наред, може да се компенсира тази загуба, нали, на партньорство в този случай, но вие поне за момента няма да го усещате така. Усета е едно, но съзнанието ви ще знае, че всъщност вие сте направили правилното решение в дадения случай и наистина може да компенсирате в бъдещето, така че за да не се стига до някакви конфликти с този близък човек до вас, просто се опитайте да държите дистанция от тях, докато успеете да се излекувате от тази емоционална дръскотина, понеже точно това се случва тук. И това е вашата седмична прогноза, Везни. Надявам се да ви е била интересна и приятна и се надявам да се видим следващия път. До тогава,